Здравейте, скъпи приятели и верни зрители на канала! Днес ще говоря за една тема, която вълнува буквално милиони хора в България, нашите пенсионери. Ако сте пенсионер, ако имате родители или близки, които са пенсионери, тази информация е не просто важна, тя е критично важна. Касае финансовото ви състояние, спокойствието ви и възможността да посрещате ежедневието с малко повече сигурност. И всичко това влиза в сила от 1 май. Затова, моля ви, останете с мен до края на това видео, защото всяка дума е от значение. Сега е моментът да натиснете бутона за абониране, ако още не сте го направили, и да оставите един лайк, за да достигне това видео до максимален брой хора. Нека започваме. Ядрото на проблема. Как беше досега и какво се променя от 1 май? Винаги сме били свидетели на една често срещана и болезнена несправедливост в пенсионната система у нас. От години насам мнозина от вас, които сте посветили целия си живот на работа, които сте трудили усърдно десетилетия наред, често сте се оказвали с пенсии, които едва покриват най-основните нужди. Говоря за хората с дълъг трудов стаж, 30-35, че дори и 40 години, които въпреки своята отдаденост и принос към обществото, получават пенсии, които се доближават до минималния праг или дори не го достигат, ако няма социални добавки. До сега размерът на пенсията беше строго обвързан с размера на осигурителния доход и броя на годините, в които сте се осигурявали. Тази формула, макар и логична на пръв поглед, не отчиташе в достатъчна степен инфлацията през годините, ниските доходи в определени периоди от трудовия живот или пък специфични обстоятелства, които са довели до нисък осигурителен доход, въпреки дългите години на труд. Резултатът беше, че един човек, който е работил усърдно цял живот, можеше да получава пенсия, която е твърде малка за достоен живот, докато друг с по-къс стаж, но по-висок осигурителен доход в определени години, да има значително по-висока пенсия. Тази диспропорция предизвикваше чувство на несправедливост и недоволство сред много пенсионери, които се чувстваха забравени и недооценени за труда си. Ето тук идва голямата промяна, която влиза в сила от 1 май. Правителството в отговор на тези дългогодишни предизвикателства и с оглед на социалната справедливост въвежда два ключови механизма, които имат за цел да облегчат финансовото състояние на значителна част от българските пенсионери. Тези мерки са насочени към най-уязвимите групи и към тези, които са работили дълго, но са получавали ниски доходи. Първата мярка е свързана с така наречения механизъм за гарантиран минимален доход за пенсионери с дълъг трудов стаж. Какво означава това на практика? От 1 май за всички пенсионери, които имат най-малко 25 години трудов стаж и чиято индивидуална пенсия, т.е. основната пенсия без да се включват социални добавки за енергия или други временни помощи, е под 450 лева. Пенсията ще бъде автоматично увеличена до нов гарантиран минимум от 480 лева. Това е значителна стъпка, която цели да осигури едно минимално ниво на достоинство за хората, които са положили дългогодишен труд. Целта е да не се позволява на тези, които са работили цял живот, да изпадат под определен праг на доходи, особено когато инфлацията постоянно изяжда покупателната им способност. Втората мярка, която също е изключително важна и засяга още по-широк кръг от пенсионери, е въвеждането на еднократна социална добавка. От 1 май всички пенсионери, чието общ размер на пенсията, включително всички добавки, които получават в момента, е под 500 лева, ще получат еднократна социална добавка в размер на 100 лева. Това е пряка финансова инжекция, която има за цел да подпомогне най-нуждаещите се в момента на влизане в сила на новите мерки. Тя е признание за трудностите, пред които са изправени много пенсионери, особено с нарастващите цени на стоки и услуги. Тези две мерки представляват значителна промяна в подхода и демонстрират ангажимент за по-голяма социална справедливост. Сега, нека разгледаме по-подробно какво означава всичко това за вас. Основна част 1. Подробен разбор, какво трябва да знаете, кой трябва да се притеснява и кой не. Нека сега да разгледаме в детайли какво точно означават тези нови промени за различните групи пенсионери. Важно е да разберете кой е пряко засегнат, кой не и какви са конкретните критерии. Какво трябва да знаете? Новите мерки са насочени към подобряване на стандарта на живот на пенсионерите, особено тези с ниски доходи и дълъг трудов стаж. Не става дума за общо увеличение на всички пенсии, а за целенасочени корекции и помощи. Механизмът за гарантиран минимален доход за пенсионери с дълъг трудов стаж е автоматичен. Това е ключов момент.
Това означава, че Националният осигурителен институт, НОИ, ще прегледа данните за всички пенсионери и ако отговаряте на условията минимум 25 години трудов стаж и основна пенсия под 450 лева, вашето плащане ще бъде коригирано автоматично до 480 лева. Няма нужда да подавате заявления, да ходите на гишета, да се редите на опашки. Тази промяна ще се отрази на пенсионния ви фиш за май. Еднократната социална добавка от 100 лева също ще бъде изплатена автоматично. Тя ще бъде получена от всички пенсионери, чието общ размер на пенсията след всички текущи добавки е под 500 лева. Тази сума ще бъде прибавена към пенсията ви за месец май. Много е важно да правите разлика между индивидуална пенсия и общ размер на пенсията. Индивидуалната пенсия е основната сума, която ви е била отпусната въз основа на вашия стаж и осигурителен доход. Общият размер на пенсията включва индивидуалната пенсия плюс всякакви други социални добавки, които получавате, например за подпомагане на отопление, великденски или коледни добавки и други подобни. Кой трябва да обърне внимание и кой не? Трябва да обърнете внимание и вероятно ще се възползвате. 1. Пенсионери с дълъг трудов стаж, но ниски основни пенсии. Ако имате 25 или повече години трудов стаж и индивидуалната ви пенсия е по-малка от 450 лева, вие сте пряк бенефициент на първата мярка. Вашата пенсия автоматично ще бъде увеличена до 480 лева. Това е особено важно за хора, които през по-голямата част от трудовия си живот са работили на позиции с ниско заплащане, като например шивачки, учители в малки населени места, технически работници или хора, които са били самоосигуряващи се на минимални осигурителни прагове. До пенсионери с обща пенсия под 500 лева. Ако сумарната ви пенсия, основна плюс всички добавки, е под 500 лева, вие ще получите еднократната добавка от 100 лева. Това обхваща широк кръг от хора, включително тези, които вече получават минимална пенсия, хора с инвалидни пенсии, наследствени пенсии, както и тези, които ще се възползват от първата мярка и чиято коригирана пенсия все още остава под 500 лева. Което е малко вероятно, тъй като 400 плюс 500, но е възможно, ако има други условия. Добавката е изключително важна за хората, които наистина изпитват финансови затруднения. 3. Пенсионери на наследствена пенсия. В някои случаи наследствените пенсии могат да бъдат доста ниски. Ако пенсията, която получавате като наследник, отговаря на едно от горепосочените условия за размер и трудов стаж на починалия, то вие също може да се възползвате от тези мерки. 4. Пенсионери по инвалидност. Ако получавате пенсия за инвалидност и отговаряте на критериите за трудов стаж и размер на пенсията, тези мерки също ще ви засегнат. Не е нужно да се притеснявате или тези мерки няма да ви засегнат пряко, но все пак е добре да сте информирани. 1. Пенсионери с високи пенсии. Ако вашата индивидуална пенсия е над 450 лева и общата ви пенсия е над 500 лева, тези конкретни мерки няма да доведат до промяна в вашите плащания. Вие не сте целевата група на тези инициативи, които са насочени към подпомагане на най-уязвимите. До пенсионери с къс трудов стаж. Ако имате по-малко от 25 години трудов стаж, вие не попадате в обхвата на механизма за гарантиран минимален доход за пенсионери с дълъг трудов стаж. Все пак, ако общата ви пенсия е под 500 лева, ще получите еднократната добавка от 100 лева. 3. Пенсионери, които продължават да работят. Ако сте пенсионери и продължавате да работите, това не ви лишава от правото на тези добавки, стига да отговаряте на другите критерии. Тези мерки са свързани с размера на вашата пенсия, а не с трудовата ви дейност. Нека да дадем няколко конкретни примера, за да стане ясно. Пример 1. Баба Мария на 70 години от Велико Търново. Тя е работила 35 години като шивачка в текстилна фабрика. През голяма част от трудовия си стаж е получавала минимални или близки до минималните заплати. В момента нейната индивидуална пенсия, изчислена от НОИ, въз основа на нейния стаж и осигурителен доход е 420 лева. Баба Мария също получава социална добавка за енергийна ефективност от 20 лева, така че общата й пенсия е 440 лева. Как я засягат новите мерки? Баба Мария има повече от 25 години трудов стаж, 35 години, и нейната индивидуална пенсия, 420 левето, е под 450 лева. Следователно, тя автоматично ще се възползва от механизма за гарантиран минимален доход. Нейната индивидуална пенсия ще бъде увеличена от 420 лева на 480 лева.
Това е увеличение от 60 лева на месец. Освен това, след това увеличение, общата и пенсия ще стане 480 лева, нова индивидуална пенсия, плюс 20 лева, добавка за енергийна ефективност, шеишка 500 лева. Тъй като общата и пенсия е точно 500 лева, тя ще получи и еднократната социална добавка от 100 лева през май. Така, през май баба Мария ще получи 480 лева, плюс 20 лева, плюс 100 лева, 600 лева. Вече от юни нататък ще получава по 500 лева на месец, което е значително подобрение спрямо предишните 440 лев. Пример 2. Дядо Петър на 72 години от Варна. Дядо Петър е работил 40 години като инженер в голям завод. През трудовия си живот е получавал сравнително добро заплащане. Неговата индивидуална пенсия е 750 лева. Той не получава никакви допълнителни социални добавки. Как го засягат новите мерки? Неговата индивидуална пенсия, 750 лева, е значително над прага от 450 лева, така че той не се класира за механизма за гарантиран минимален доход. Неговата обща пенсия, 750 лева, също е над прага от 500 лева, така че той няма да получи и еднократната социална добавка от 100 лева. В случая на дядо Петър тези конкретни мерки няма да доведат до промяна в размера на пенсията му. Това е важно да се разбере. Мерките са целенасочени. Пример 3. Госпожа Елена на 65 години от Русе. Госпожа Елена е вдовица и получава наследствена пенсия от починалия си съпруг. Нейният съпруг е работил 30 години като счетоводител. Нейната наследствена пенсия е 380 лева. Тя не получава никакви други добавки. Как я засягат новите мерки? Въпреки че става въпрос за наследствена пенсия, тя се изчислява въз основа на трудовия стаж и осигурителния доход на починалия. Съпругът я е имал 30 години стаж, което е над 25 години. Нейната индивидуална наследствена пенсия е 380 лева, което е под 450 лева. Следователно, нейната пенсия също ще бъде автоматично увеличена до 480 лева. Тъй като общата и пенсия след корекцията ще бъде 480 лева, което е под 500 лева, тя също ще получи еднократната социална добавка от 100 лева през май. Така, през май госпожа Елена ще получи 480 лева, плюс 100 лева, 580 лева. От юни нататък ще получава по 480 лева на месец, което е значително подобрение от 380 лева. Пример 4. Господин Георги на 68 години от Пловдив. Господин Георги има 15 години трудов стаж. Неговата индивидуална пенсия е 320 лева. Той получава и социална добавка от 15 лева, така че общата му пенсия е 335 лева. Как го засягат новите мерки? Господин Георги не отговаря на критерия за 25 години трудов стаж. Затова той няма да се възползва от механизма за гарантиран минимален доход, който увеличава индивидуалната пенсия до 480 лева. Обаче неговата обща пенсия, 335 лева, е под 500 лева. Следователно той ще получи еднократната социална добавка от 100 лева през май. Така, през май господин Георги ще получи 335 лева. Плюс 100 лев. 435 лев. Че от юни нататък ще продължи да получава по 335 лев. На месец това показва, че дори и да не се класирате за едното, може да се класирате за другото. Тези примери ясно показват как различните комбинации от трудов стаж и размер на пенсията могат да повлияят на това кой и как ще се възползва от новите мерки. Важното е да сте информирани и да знаете вашите лични данни. Основна част 2, изключение от правилата, клопки и неочевидни нюанси. Както във всяка система, особено когато става дума за социални помощи и пенсии, съществуват различни изключения, потенциални клопки и неочевидни нюанси, които могат да объркат хората. Важно е да сте наясно с тях, за да избегнете недоразумения и да сте сигурни, че получавате всичко, което ви се полага. Изключения от правилата. 1. Специални пенсии, някои видове пенсии, като например военни пенсии, пенсии за особени заслуги или други специфични държавни пенсии, може да имат свои собствени правила за индексация и размер, които не винаги попадат под общите правила на НОИ за трудовите пенсии. Въпреки това, ако общият размер на тези специални пенсии е под 500 лева, тогава еднократната добавка от 100 лева би трябвало да се приложи и за тях, тъй като критерият е за общ размер на пенсията. Затова, ако сте получател на такава пенсия, проверете внимателно фиша си за май. Пенсионери, живеещи в чужбина, български пенсионери, които живеят постоянно в чужбина и получават пенсията си чрез международен превод, също имат право на тези увеличения, ако отговарят на условията. Системата на НОИ покрива всички, независимо от местоживеенето. Единствената особеност може да бъде, че преводът на средствата може да отнеме малко повече време заради банковите процедури между държавите. Все пак правата са еднакви.
3. Комбинирани пенсии. Някои пенсионери получават едновременно няколко вида пенсии, например трудова и наследствена пенсия. В такива случаи НОИ разглежда общия размер на всички пенсии. За целите на механизма за гарантиран минимален доход се гледа индивидуална пенсия, което обикновено се отнася до основната трудова пенсия. Ако индивидуалната ви трудова пенсия е под 450 лева и имате необходимия стаж, тя ще бъде коригирана. След това всички останали добавки и пенсии се прибавят към тази коригирана сума, за да се определи дали общата пенсия е под 500 лева за еднократната добавка. Това може да е сложна ситуация, затова ако сте в такава, е добре да се консултирате индивидуално. Клопки и потенциални проблеми. 1. Разчитане на грешна информация. В интернет циркулира много невярна информация. Доверявайте се само на официални източници, като уебсайта на НОИ, правителствени съобщения или проверени медии. Не се доверявайте на слухове и един приятел каза, грешната информация може да ви доведе до ненужни притеснения или погрешни очаквания. До неактуализирани данни в НОИ. Въпреки че системата на НОИ е дигитализирана, понякога може да има непълноти или грешки в данните, особено за много стари трудови периоди. Ако вашият трудов стаж не е отразен коректно или има пропуски, това може да повлияе на правото ви на механизма за гарантиран минимален доход. Например, може да имате 27 години стаж, но в системата да са отразени само 23 години. Това е изключително важен момент. Ако смятате, че имате необходимия стаж, но не ви е направена корекция, трябва да проверите документите си. 3. Влияние върху други социални помощи. Един от най-неочевидните нюанси е как увеличението на пенсията може да повлияе на правото ви да получавате други социални помощи, които са обвързани с доходен критерий. Например, ако получавате целеви помощи за отопление, помощи за хора с увреждания или други социални плащания, които изискват доходът ви да е под определен праг, увеличената пенсия може да ви изведе на този праг и да загубите правото си на тези други помощи. Затова винаги правете справка с компетентните органи, Агенцията за социално подпомагане, относно влиянието на новото пенсионно плащане върху всички други видове помощи, които получавате. В някои случаи, макар и рядко, може да се окаже, че ползата от едното частично се компенсира от загубата на другото. Благодаря ви за вниманието и до следващия път. Бъдете здрави и информирани.